Хай-бай. Здравейте хора, днес ще цъкаме Minecraft Survival с... кажи си името, аз няма да го казвам, давай. Брилянт. Кажи си в YouTube. Алекс Пун 26. Добре. Алекс Сапун. Както и да е. А чува ли са сега силно? Ай, то до мен е мило село, бе. Чува ли са силно музиката? Да, ако обичаш намали, ако ще кажеш. Аз сега си оцелявам в едно село. Ята и това. На синглплеер ли решил? Да, бе. Ако се чудите, обещавам ви, няма да използвам нищо от хака. Вярвайте ми. Ето много ясно, то се вижда. Така. Искаш ли да споделя екран? Сподели бе. Добре. Само да си влена. Те виждат ли сега, че ние ще... Сподели екран и почни. Гледаш ли? Да. Добре. Много лак. Ако иск... това на тебе ти лагва, иначе не лагвам. Батията книга. Така. Окей, сега се оправи малко. Не лаго. Тук... Аз ще живея. Така. Хозуни. Тя задърва сега. Вижда са... Кажи го. Добре. Да Дясно... знам, че е моето. Дясно най-долу се вижда бандикама. И то не лага много. На тебе ти лагва, не знам, на мене не. Такъв е интернет. Аз знаеш, имам едни клипове, които още не съм ги качил. А от кога ли са, па да не говорим? Качи ги де. Без да искам пуснах екстра, сори. Така си събираме кам. Хакер! Без да искам го пуснах клона. Такова. Намерих кай го. Как беше името на това, бе? Въглища. Коля. Да. Колко трудно! Кое, бе? Един демон. Мама ти дева. Това не сте го чули. Цензурирай го. Не, ще го оставя да те чуят хората. Нама ли, че... Чакай. Нема чакай. Ако искаш, мога да спреш да споделяш. Аз дори искам да спра да споделям. Аре, бе! Виж колко съм хубава. Не си. Бягай. Така, опа. Бягай. Така. Алекса по 26. Опа, го пуснах без да искам. Какво скочих? Така. Кажи. Чакай. Не. Я? Не те чувам. Сега чуваш ли? Да! Да вземем още малко камък. Ти ми пращаш... баща ми. Хора, дано да чувате музиката. Дано да не чувате. Дано да чувате, защото дано да чувате, да. Що ти не си слагаш мода, бе? За какво ми? Как за какво ми? Не слагай мода. По-яко с мода. Ама ще чит. И какво? Така, стигаме нагоре. Сега си припомня какво е яко да оцелява и без хак. Така. Това бог, че си го искам. Аз така ще фурля пак мишката през прозореца. Нека. Това за здраве. За здраве. Така.
Така ще обера фермичката. Туш. Туш. Тука ли си, бе? То би обирал и вас. Вас, обирате се. Туш. Моркови. Виж баща ми. Аз затварям, че баща ми иска да говори. Колко време ще говориш? Тя за малко ще говори. Добре. Аре. Ма след това да звъниш? Ей. И ще спра клипа, докато той пак се обади. Здравейте хора, върнахме се. С Алекс пун Да вайса. домашно. Я слага да видам я. Подял и коем. След малко ще изпрелага. Ай, чакай, аз го забравих. Не бе, оправи се. То спра се. Помня новия предатора, де ти показва. Не е човека. Какво? Не го степа. Там просто не става. И почваме втори Путин. Виж човек. Къде ми тия кирка? Качвам. И колко пари е? Само мишката му струва 100 инджи, хабиби. Ми представи. Виж всяко става. Във Фейсбук. Тия са откачи. 3000. А компютър ли колко ще струва? То няма компютър, то не с компютър. Ама ти казвам, ако зелени. Да, то ти ми пусни този, който е 256 гигабайта. Я видим то, който е... Виж то, който е 15 000, 512 гигабайта. И виж кой купа, той струва. Виж па той, който е. Lenovo OMG. Намерих компютър, няма. Lenovo Eraser едиция OMG. Човек, те са откачени. А не фафли. Ко? А не фафли. Не, бафли. Аз съм места на горенета, ще селен, дори не мога и трябва. Ама за лаптоп си е много силен. Да. Това 260 и нещо гигабайта нормално да е силно. Бе, аз се говоря за видеокартата, каква е и процес. Добре. Майче трябва да ходя за дърби. Чо, връхли са, бе? Слушалките са ми 80 лева. Ана, хабиби, чак сега леко да разбера. Колко са опас... Виж Те клавиатура, беше табия. виж клавиатура за 190 лева. Тя връхли са, бе? Ами, случайно аз да не измислям Рейзъра. Аз ако бех измислил Рейзъра, ще го направя 1 милион. Прави го 1 милиард. Давай, то па кой ли има толкова? PewDiePie. PewDiePie да си направим на газово пай. Тя 42 милиона на това взима. На месец. Ако ще да ги взима на една секунда. Не ми стигна дървото, ще се трепа. PewDiePie. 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 Мури. Още малко ти спира да записва. Не знам. А след това почвам да се оцелявам, да се развивам. Ти сега какво правиш, Димек? Ма ти гледаш ли, бе? Ами много ясно. Що ме гледаш? Да не си гол. Поне 30 ще събера. Ето най-много. А въобще ли ти лади, човек?
И то Майнкрафта